Лечителство и изцеления. Спомени на ученици. Втори том на учителят, лечителят, пророкът. Чете Иванка Петрова. Учителят лекуваше и по трите възможни начина – физически, духовен и божествен. При физическия начин учителят даваше някакво лекарство на болния, което да го взема 1-2 месеца. При духовното пак даваше лекарство и за 1-2 дни болният оздравяваше. Или го нахокваше и изпъждаше да се върви, изпъждаше духовете от него и на другия ден болният е здрав. По божественият начин с лекарство и една дума, когато има опасност за живота, или мисъл, помилване по главата, болният оздравява веднага. Учителят лекуваше по прост или сложен начин, невидим, изключителен, чудноват, но винаги на основание на факт. Той намира причината на заболяването и именно причината лекува. Всичко, което ние наричаме заболяване, той нарича състояние, резултат на някаква вътрешна причина и не е лекува. Самата болест, която всички виждаме, е последствие на дадена причина. Лекарите лекуват последствията на болестите, а учителите лекуват причината. Учителите и знахарите знаят кога и по какъв начин да разтворят съзнанието, да го разтърсят, че да го освободят от онова външно механическо сътресение, което природата по външен път му е причинила. Паша Теодорова. Когато срещнах една сутрин учителя за пръв път през една лятна ваканция, ме посрещна оживено с думите: «Идете, рекох, в клиниката. Ние имаме тук клиника за всички болести. Кой от каквото е болен, като поработи там, ще оздравее. Идете. Там са Стоянка, Пенка, Деметра». И ми посочи с ръка лозето. Той се връщаше оттам. Аз отидох в лозето, там заварих назованите от учителя млади сестри, учителки, дошли на ваканция. Те ме посрещнаха радостни и започнаха да ми разказват за клиниката. Така работили. Копаели, плевели, почиствали градината и лозето сутрин към 10 до 11 часа, само един час. Изпотявали се хубаво под жарките лъчи на слънцето, после се прибирали вкъщи, обливали се със слънчева вода, преобличали се и отивали на обяд. Чувствали се отлично. Всички неразположения, умора, с които дошли от провинцията, изчезнали. Даже Деметра, учителят така и викаше, тя се казваше Димитрина, се похвали, че била доста закъсала със здравето и сега се чувствала много добре. Разбира се, включих се на работа веднага и аз. Наведох се и почнах да плеве магданоза. Но ето учителят пристига. Рекох днес да наберем ягоди за гостите за обед. Гостите бях аз. Нямаше други гости този ден, освен мене. Аз се бях забавила в Стара Загора, пристигнах 2 седмици по-късно от другите, обърна се към мен. Те, рекох, вече доста дни има тук, откак са постъпили в клиниката и се чувстват много добре. Ти къде беше досега? Всички неразположения ще отидат в земята. Тя извлича от нас болестите, а ние черпим енергия от нея. Освен това, изпотяването е много хубаво нещо. Няма да оставим болен човек между нас. Набрахме ягоди и всички дружно излязохме да ги занесем в стола и да се приготвим за обяда. Ред години тази клиника функционираше. Здрави и болнави, млади и възрастни сестри отиваха да поработват само по 1 час на ден преди обед, и така болните се лекуваха, а здравите се ободряваха и освежаваха, уви. Постоянството изглежда не е черта на българина. Ние изоставихме този тъй лек и приятен метод на лечение, а учителят не обичаше да повтаря. Като кажеше нещо веднъж, ние трябваше абсолютно да вярваме и да го прилагаме постоянно, за да имаме винаги добри резултати. Наталия Чакова.
Учителя направи един път изказване в смисъл, че истинският лекар трябва да бъде духовно посветен и издигнат човек, а истинският свещеник трябва да има солидни знания по медицина. Единият е лекар на физическото тяло, а другият на духовното, и те не се изключват един друг, а напротив трябва да вървят ръка за ръка, ако искаме да имаме добри резултати от лечението. Тодор Божков. По настояване на очен лекар, от четвърти клас започнах да нося очила с половин диоптър за късогледство. И завърших гимназия с 6,5 диоптъра. Когато дойдох в София на работа, имах възможност да посещавам редовно беседите и да разговарям с учителя. Един ден реших да му заговоря за очите си. Тогава бях доста наивна и далеч нямах представа за истински образ на един ученик. Моля ви, учителю, кажете ми метод, как да излекувам очите си. Нали съм окултен ученик и трябва да се освободя от недъзите на болестите си. Ще направя каквото ми кажете. С лекарска помощ стигна до тук. Вас моля да ми помогнете. Казах с пълна вяра и млъкнах, за да чуя съвета на учителя. Всяка болест има две причини – физиологическа и психологическа. Сега ще ти обясня физиологическата причина на твоето късогледство. Представи си очната ябълка, ириса и в дъното жълтото петно. При късогледството лъчите, които влизат в окото, не се причупват в жълтото петно, а преди него. Сега твоята задача е да продължиш лъчите, които влизат в очите ти, за да достигат до жълтото петно. Първо, свали очилата и ще ги слагаш, само когато си на театър или когато искаш да виждаш нещо много далеко. Аз съм толкова свикнала с тях, че на три крачки не бих могла да виждам познатите си и се опитвах да възразя. Е, ще виждаш само тези, които са до тебе, весело ми каза той. Второто, ще си определиш удобно за теб време, сутрин, обед и вечер. И без да те вижда и знае някой, за 5 минути ще концентрираш мисълта си върху очите. Ще си представиш окото и мислено ще продължаваш лъчите до жълтото петно. Третото. На масата ще си сложиш зелен лист хартия и ще се стараеш да гледаш повече зелен цвят. Ще отбягваш крещящите цветове. И четвъртото. Всяка вечер по половин час ще ходиш на тъмно без очила. Като казвам да ходиш, то значи да се движиш. Не е достатъчно да стоиш на тъмно, а да се движиш в тъмно. Прави това и ще видиш резултатите. Свалих очилата. Трудно свиквах без тях, но все пак свикнах. Изпълнявах стриктно казаното от учителя, без да определям с кого и да било, обикалях двора по половин час на тъмно. Скривах се на всевъзможни места и по три пъти на ден до 5 минути съсредоточавах мисълта си върху очите, а в стаята ми преобладаваше зеленият цвят. Така се изминаха 3 години и половина. Когато слагах очилата в театъра, виждах по-ясно, но очите ме заболяваха. Отидох на преглед при професор Пашев, при когото ходих от години, според когото късогледството ми не би могло да се намали, обратно да се увеличи, и за да не се увеличи, трябвало да носи непрекъснато очила. За негова изненада, сега късогледството ми бе намаляло с 2,5 диоптера. Е, понякога природата прави чудеса, каза професорът и ми даде рецепта за очила 4 диоптера. Аз бях щастлива, че опитът на учителя е по-ефикасен от лекарските наставления. Майка ми, която беше с мен, сдържано оправда моите ексцентрични упражнения. И като резултат от това, тя ми напомнише да не пропускам вечерните обиколки в тъмно, които до тогава считаше едва ли не за глупост. Похвалих се на учителя. Да. Понякога малките погрешки довеждат големи последствия и често големите последствия се лекуват с малки корекции, каза спокойно учителят, без да подчертая какво голямо добро ми беше направил.
Милка Периклиева. Ето какво четем и в една беседа от учителя. Мнозина са питали какъв начин има за усилването на човешките очи. Казвам, един начин има, който е много прост. Избирайте тъмни и бурни нощи и тогава излизайте навън да се взирате. С това взиране очите ви ще се усилят, вашите очи са отслабнали, поради това, че малко кръв привижда в тях. Като излизате вечер, взирайте се в небето да различавате звездите от 6 и 7 степен величина. Като останете в стаята си, пак изгасете лампата и правете опити да се взирате в тъмната стая, да намирате този или онзи предмет. Освен това, за засилване на очите на нервната система, главно качвайте се на височини около 1500-2000 метра. Като прекарате на такава височина около 25 дни, очите ви ще се засилят и нервната ви система ще се подобри. Не ходете на планините за удоволствие. Аз отивам на планината, за да вляза в общение с разумното начало в нея и да придобия от нея нещо. Планината е разумна. Разумни сили я управляват. Бях младо момче, току-що дошъл от провинцията, настаних се да живея на изгрева. Учителя познавах по разговорите на майка си и брат си, но аз бях още неоформен младеж и нямах отношение към него. Един ден той ме срещна случайно из алеите на изгрева, усмихна ми се приятелски и рече: «Защо не хвърлите тези очила?» «Ама аз съм късоглед, учителю». Побързах да му обясня, също усмихнат дружелюбно. «Може, рекох, да ги хвърлите». «Но аз от детинство нося очила, аз съм късоглед, не мога да ходя без очила». Настоявам да му обяснявам, помислих, че не ме е разбрал. Тогава той каза: «Можете ли да отидете на Витоша, но без очила и да гледате зелената трева, зелените гори, въобще зеления цвят в продължение на 3 месеца? И повече няма да ви трябват очила». «Добре, учителю, мога, ще отида». Аз бях млад, здрав, силен, бодър, пъргав като коза. Обичах планината, обичах туризма, беше краят на пролета и началото на лятото. Аз стегнах раницата си, съобщих на майка си и на брат си, хвърлих очилата и отидох на Витоша. От хижа на хижа, от връх на връх, прекарах 3 месеца на планината. То бяха незабравими дни. От тогава и до днес, вече съм на 50 години. Очила не са ми потрябвали. Учителят препоръчваше за засилване на очите и сутрин при изгрев слънце да се гледа в слънцето без очила в продължение на 5 минути от изгряването му. Атанас Минчев. Веднъж нашият обичен брат заболекарят Михаил Стоицев отишъл при учителя и му се оплакал, че зрението му вече е много отслабнало и не ще може да ходи и да посещава приятелите по градовете и селата, което досега бе правил. Учителят му препоръчал да посреща изгревите на слънцето и да прави гимнастика на очите. Брат Стоицев приложил препоръчения метод около една година и получил подобрение на зрението. Същият споделил тази си опитност и с други наши приятели, за да могат да се възползват при нужда. Георги Събев. През 1935 година работех в горска индустрия, село Кочериново в Рила, като магазинер. От преумора очите ми отслабнаха, лекарят ме прегледа и предписа инжекции, които бяха много болезнени и аз се отказах от тях. Тогава се сетих за учителя и си казах: «От учителя по-голям авторитет няма. Ето защо ще отида да се посъветвам с него». Срещнах се и му казах болката си. Той ми препоръча да вземам настъргани моркови с лимон. При липса на лимон с малко винен оцет преди всяко ядене,
а вечер да слагам краката до глезените в топла вода, изканче да ги поливам от коленете надолу, ту десния, ту левия, около 10 минути. След това да обувам чорапи или терлици и да си лягам. Това продължи 30-40 дни, но аз на седмицата почувствах голямо облегчение. Петър Терзистоев. На един мой братовчет Железар при работа в окото му влиза железна стърготина. След лекарска намеса превръзки, доктор Момчилов му каза, че окото му трябва да се извади. Тогава баща ми отива при учителя за съвет. Учителя казва, че ако извади едното око, ще пострада и другото. Препоръча му да направи млечен компрес на пострадалото око. Окото му оздравява. Георги Радев. Едно от децата на брат Гръблев го заболяло ухо. Местният лекар го лекувал цял месец, но с нищо не помогнал. Застаналото след това братът разказва. Най-после лекарят ми рече: «Господин Гръблев, аз не мога да направя нищо повече и ви съветвам да заведете детето в София и да му направите трепанация». Отговорих му, че предпочитам момчето ми да си отиде, отколкото да направя трепанация и то да стане идиот. Още на другия ден взех влака и отидох в София, за да питам учителя какво да правя. Казах му, че лекарът препоръчва да се направи трепанация, но аз не съм съгласен. Учителят ми вдъхна вяра. Ще му мине. Ще вземеш едно памуче. Ще го натопиш в зехтин и ще го сложиш в ухото. Това ще правиш няколко пъти и ще му мине. Ще трябва малко да затоплиш зехтина. Благодарих му. Сбогувах се и си заминах. Още на другия ден направих каквото той ми препоръча и след седмица момчето ми беше съвършенно здраво. Повиках лекаря и му показах оздравялото дете, той само се почуди, без да може да каже нищо. Никола Гръблев. Жена ми заболя с ушите си. Стигна се до там, че трима лекари я преглеждат в Лом, за консулт я пращат в София на хирург, трепанация трябва да се направи на ухото. Тръгваме веднага за София. Тя не пожела да отиде при хирурга, пожела да отидем при учителя. Учителят каза, че ще мине, но да налага ушите си с един топъл компрес с трици. Вечерта пита: «Как е германката?» Дава назначение за един млечен компрес. Млякото се сварява, изцежда се лимон в него, после се вари, получава се едно сирище и се прави лапа от тензухена кърпа, налага се на болното ухо. Изтече всичко от ухото като гной и секреция. Олекна й, спадна високата температура. Тя е вече здрава. На другия ден се връщаме в Лом, лекарите я преглеждат отново и не могат да разберат нищо. И какво да им разправям, дали ще ми вярват, замълчах си. А жена ми Хилда също мълчи. Тя знае вече. Христос и учителят са едно. Васко Искренов. Аз от малка страдам от ухо. През 1934 беше много голяма суша в нашия край и отиде мъжът ми да работи в Тополов град. Там отидох и аз с двете си деца, за да изкараме зимата заедно, да не са на две места разноските. Там дружахме с един евангелски пастор, който беше запознат с наша сестра, учителка, Наталия Чакова. Всичките братски песни пееше и въобще познаваше учението на учителя и се събирахме вечер. Много хубаво си дружахме. Пеехме, приказвахме, не щеш ли? И сведнъж ме заболя ухото. Неговата жена е аптекарка. Тя ми донесе много хубаво лекарство, обаче като туре за 5 минути мине и пак започва да ме боли. И аз лагам и изгоря отвън ухото ми, стана рана и тогава се стигна до връхната точката и да се каже непоносими болки, че нито спане, нито храна. Мъжът ми вика: «Да, не. Трябва да пишем на учителя. Късно е вече. Не мога да чакам да пишем, че да ми отговаря. Аз тая вечер правя връзка с учителя». Той, нали, казва да направим връзка. Сложете контакта и радиото ще тръгне.
И аз вечерта, като си лягам, казах си формулата, не можах да се моля, то нали за да кажеш молитва, трябва да си спокоен, и казах само формулата. В името на Божията любов, в името на Божията мъдрост, в името на Божията истина, в която живеем и се движим, и с силата на живото Слово Божие да се разпръснат всички тъмни и враждебни сили и зли помисли от лицето на земята. И духнах три пъти и я казах. Заспала съм за съвсем малко и сънувам, че се намирам на пазарището в Тополовград и срещам един много благороден старец с бяла брада, но не учителят. Той ме поздрави и запита как си, аз му отговорих, много ме боли ухото. Той каза, аз без пари лекарство. Ще отидеш при една жена млада, която кърми първо детенце, да бъде момченце, да ти сложи от нейното мляко на ухото. И преди още да му благодаря, него го няма. Сънувам, дето са ми говорили за един гошо, че се оженил за едно момиче от село, имал бебе момченце, и не го знам къде живее, но изведнъж намирам се на неговата порта. Като чухнах с пръста си, чух звука от моето чукане и се събудих. Мъжът ми казва, Дани, ти заспа за малко. Заспах, ама аз вече стана ли, то ще оздравея. Сутринта, като навалял един дълбок сняг, едни преспи, нали тук е Сакар планината, а аз едва вървя. Пратихме хазайката. Тя отиде с една чашка, донесе ми съвсем мъничко млекце, сръкна ми малко млекце, гошовата булка. Като го сложих на ухото, също като Симоновата проказа изчезна, както отвътре оздравя, така и отвън веднага. Значи, за вас може да е лъжа. За мен това е истина. Веднага ме оздравя ухото и отвън, и отвътре, и до ден днешен не ме е заболяло, вече съм на 83 години. Като ми мина, аз се прибрах на село и сях памук. Като го берях вече на есен по Елковското шосе, виждам заминава жена с овито, момиче с шалове, а духа един студен вятър. Аз не можах да ги питам къде отиват, защото бяха надалеч. Но когато отивах вече към шосето, те се връщат и аз ги питам, къде ходихте, защо се връщате бързо? Стойка е боли ухото, майката разказва, и ходихме да търсим фелшер, обаче няма и се връщаме и какво ще правим, не може да спи вечер. Аз веднага се спрях. Намерих лек за ухото. Идете при Мара Атанасова да изложи от нейното мляко в ухото. И те отишли, направили това. Минаха няколко дена. Заварвам тази жена на фурната и тя ме прегръща. Чедо, Господ здраве да ти дава. Стойка оздравя, като изложи Мара от нейното мляко и ние боли вече ухото. Аз си викам на ума, благодарете на Бога, на учителя. И така, излекува се и той момиче. Данка Христова Колева, квартал Прослав. Борис Равноустов, сладкар от Ямбол, заболява от ухо. Най-добрият лекар в Ямбол, доктор Момчилов, му препоръчва да си направи операция в Бургас. Борис чрез писмо иска съвет от учителя. Дали да се съгласи на операция, учителят му отговаря, като му дава следния съвет. Да направиш нагряващ компрес от пресечено краве мляко за тухото. Той изпълнява съвета, но резултат не получава. На другия ден получава второ писмо, с което учителят му обяснява, че не е получил резултат, защото не е загрял добре мястото. След втория компрес ухото оздравява. Желю Танев. Аз бях заболяла от гуша и си слагах шалче бяло да не се вижда. Един ден бях с братя и сестри, беше и сестра Златева, майката, и стояхме пред приемната стая на учителя. По едно време той си показа на вратата и се обърна към мене с думите. Рекох, какво имате там? И посочва шалчето ми, аз се смутих и му казах, ами имам гуша. Той тогава каза да донесат зехтина от стаята му и да ме разтрие сестра Златева. Тя ме разтри с неговия зехтин. В неделя, когато учителя държеше беседа, каза така.
По разни части на тялото на човека се явяват разни тумори и гуши. Те се лекуват с мазане с зехтин и разтривки. Като всеки ден в продължение на 9 дни се казва следното. Всеки ден туморът намалява. И така. За 9 дни трябва да изчезне. И аз така постъпих със себе си. Всеки ден мажех гушата си с зехтин, казвах формулата и разтривах гушата си с силна вяра. И действително, до 9-я ден тя се стопи и изчезна напълно. Нашата съседка беше заболяла също от гуша, аз отивам у тяна, веднага започвам да я разтривам, както правех със себе си. Разтривки и силни, и много молитви, и разтривки до изподяване. Толкова много трябваше да я разтривам. Това беше първия ден, втория ден, третия ден усилвах разтривките, около половин час я разтривах и докато дойде 9-я ден, гушата й се стопи и нищо не остана от нея. Всеки ден, като я разтривах, казвах формулата на учителя, че гушата й намалява. Така постъпвах всеки ден, докато дойде 9-я ден, в който абсолютно изчезна нейната гуша. Тя беше много голяма. Лекарите останали очудени от нейното тъй бързо оздравяване. Тя беше пила йод според техните препоръки и приеха, че се излекувала от йода. Стефка Няголова. Следващия пример е за една сестра, която започва да линее от ден на ден и болестта е стоварва на легло. Отиват и съобщават това на учителя. Рекох, кажете й да яде риба. Но сестрата се удивлява. Учителю, в София няма риба, рибата е в морето. И освен това тя е вегетарианка. Учителят я изглежда и казва. Като няма риба в София, то други се е хванали и се е сложили в консерви. Оттам ще яде. Но учителю, защо именно риба, а не нещо друго? На сестрата й липсва фосфор в кръвта. В мозъка й има нужда от него като елемент. Единствено в рибата има фосфор. И тя може да си попълни недостатъка от фосфор в кръвта, като яде риба. Като си попълни недостатъка, после пак ще стане вегетарианка. Сестрата предаде точно думите на учителя. Болната сестра имаше сили толкова, колкото да поклати склепачите очите си, че е съгласна. Купиха консерва риба, започнаха да й дават от рибата на малки хапки. Малко по малко, за една седмица, състоянието на сестрата се подобри. На втората седмица тя вече играеше паневритмия. Приближавам се до нея и казвам, сестра, вие много хубаво и с вдъхновение играете днес паневритмията. Тя се обръща за смяна. Днес аз не играех, аз плувах в небесния простор като риба, защото в кръвта ми тече рибешка сила и флуида на рибите от океана. За мен това е небесен океан от слънце, въздух и вода. И аз пред теб не съм сестра, а една златна рибка от приказките. Аз занемявам. Не очаквах такъв отговор и такова обяснение. Приказката за златната рибка от морето се бе пренесла на изгрева и се бе реализирала в своята пълнота. Галилей Величков. От много време страдах от болно сърце и се чудех какво да правя. Постоянно търсех лекар, който да ме лекува, но ефикасно лечение не намерих. Една нощ сънувах следния сън. Идва при мен един старец със свежо хубаво лице и с бяла брада, който ми казва: Ти постоянно търсиш лек за твоето сърце и не си намерила досега? Престани да търсиш, не ти трябва. Аз ще ти кажа лекарството, с което ще се лекуваш. Лекарството е следното. Ще вземеш клей от бадем и ечемик. Ще ги опечеш, ще ги счукаш, пресяваш със сито, смесваш ги в една водна чаша с пчелен мед. Употребява се 3 пъти на ден по една супена лъжица преди ядене. С това лекарство аз оздравях. Мала Желева, село Горица, Поморийско.
Един брат отива за съвет при учителя и той му казва: «Ще вземеш мляко, ще го свариш и после ще го пресечеш с лимон. Ще вземеш пресеченото мляко и от него ще си направиш компрес. Няколко такива компреси ще подобрят положението ти. Тези млечни компреси ще ти покажат има ли нечиста материя там или не». И наистина, той направи 2-3 такива компреса и положението му се подобри. Кръкът на бъбна и на това място, дето е нечистата материя, отвори се една малка дупка, откъдето изтече всичко нечисто, температурата му спадна, мястото се пречисти. Баща ми се разболя. Брат ми беше лекар, завършил в Италия, с много голяма клиентела и добре поставен в лекарските среди. Започна да го лекува. Баща ми имаше двойна бронхопневмония. Брат ми го лекуваше с лекарства и силна храна. Тогава още нямаше сулфонамиди, нито антибиотици. Това беше преди войната. Сулфонамидите дойдоха след 1943 година в България от Германия по време на войната и то имаше един препарат, наричаш се Прунтозил. Човек, когато го поемаше, урината му се отцветяваше оранжево, но лекарството имаше голям ефект. Тогава една кутийка се продаваше за една жълтица. Така немските войници продаваха в България това скъпо и ценно лекарство. Та брат ми лекуваше баща ми с лекарства и силна храна, но още го нямаше Прунтозила и той ставаше все по-зле. Отидох при учителя, обясних му всичко. И той ми каза: «Направи млечен компрес, но ако яде силна храна, организмът му, докато се пригоди на много храна, той ще си замине. Ще му даваш малко храна, мляко, половин чаша и половин чаша вода. На 14-я ден температурата ще спадне от 38 на 37 градуса». Това ми каза учителя. Аз отидох у дома и разказах на баща ми какво е казано за него. Той вярва и остави аз да го лекувам. Брат ми, като разбра, нали беше лекар, дойде и ми удари един шамар, че лекувам без да имам право за това. Така се възприемаше от лекарското съсловие. Лекува само онзи, който има диплома. Но баща ми беше посетил веднъж една беседа на учителя. Бе го видял. Беше се докоснала душата му до божественото, повярва ми, и ми позволи да го лекувам. Направих млечен компрес и го наложих на гърба. Той се слага вечерта и се сваля сутринта и се прави през ден. Така баща ми оздравя за изненада на всички. Баща ми се разположи много към мен и после дойде с нас на Седемте Рилски езера при лагеруването ни. Там много му хареса, дори се разхождахме с лодка по езерото. Веднъж споделих с учителя, че баща ми иска да го приеме, за да благодари за лечението. Съгласи се. Отидохме при учителя. Аз му целунах ръка, баща ми също се наведе и му целуна ръка, благодари му. Учителят поприказва с него общи работи. После дойдоха други посетители, ние станахме и си отидохме. Баща ми остана много доволен от летуването и от това, че той благодари на Дънов. За него той не беше учителя, господин Дънов, но все пак му благодари. А това не бе малко за него да се поклони и да целуне ръката на Бога, без да знае пред кого застава, кому се покланя и кому целува ръката. Мария Тодорова. Майка ми беше много болна. Свила се на кълбо с адски болки в корема. Болеше я целия корем. Заведоха я на лекар, казаха, че е остър апандисит и предложиха да се оперира. Аз, без да я питам, отидох при учителя и му разказах за мнението на лекарите. Каза ми: «Не е това, което мислят лекарите. Не е апандисит, а възпаление на дебелото черво. Да се прави млечен компрес през ден. Иначе ще си замине, ако си направи операция. Болно е дебелото черво, служи млечен компрес». Отивам при майка ми и разказвам какво е казал учителя, ама като чу, че е от учителя, настръхна и крещи. Той провали дъщеря ми и не искам нищо от него. Казах и да избира. Ако иска да живее, трябва да се съгласи. А като се съгласи, ще се лекува по неговия начин. И като оживее, ще знае, че живее благодарение на господин Дънов. И главно за това, че е майка на една
негова ученичка. Майка ми беше в ужас. Баща ми беше на моя страна, а брат ми като лекар бе за операция. А това беше преди войната, когато на три операции, направени за апандисит, оживяваше един, а другите двама умираха от инфекции. Сега, 40 години след това, времената са други и дори при спукан апендисит и перитонит хората оживяват. Сега хирургическото лечение е друго. Има лекарство срещу инфекцията. Въпросът бе, майка ми дали да умре или да живее. Започна се голяма караница у дома, големи разправи, казах и да позволи да направя опит, за да оживее. Тя мълчи. Слушай, какво? А ако отидеш в болницата, ти вече си умряла. А ако останеш тук, можеш да живееш много дълго, изборът е твой. Аз повече няма да говоря с теб. Аз бях много воинствена и решителна и след дълги разправи с брат ми и с родителите ми им казах да опитаме млечен компрес и ако не стане нищо, то тя може да се оперира. И понеже баща ми го бяхме излекували по същия начин с този млечен компрес, когато щеше за малко да си замине, то накрая се реши аз да вляза в ролята на лечител. Учителят ми каза, че на 14-тия ден температурата ще спадне на 37 градуса, както се избъдна. Аз започнах да слагам млечния компрес на онова място, където имаше една подотина като бучка, т.е. където беше възпалението на дебелото черво, според думите на учителя. Преди това учителят бе обърнал внимание, че отначало има подобрение, след това идва процес на влушаване, защото се разнася възпалението от дебелото черво, и всички токсини от това възпаление навлизат в кръвта, идва се до криза и се вдига температура до 40 градуса. Учителят ми беше казал, но то бе останало някъде далеч в периферията на съзнанието ми. Аз през ден слагах млечен компрес, получи се подобрение, бучката започна да намалява, но състоянието на майка ми се влуши. След 14-тия ден вдигна температура до 40 градуса и започна да бълнува. У дома всички ме гледат заплашително и упрекват, че ще убия майка си с моето твърдоглавство. Отивам при учителя, за да питам какво да правя, но той не ме приема, не ми обръща никакво внимание. Седнах на пейката отвън пред салона, минаха 5-6 часа, а аз седя и чакам. А учителя си гледа неговата работа, приема и изпраща гости, седя аз и си казвам в себе си, учителю. Знам, че не ме приемате и че имам някаква грешка. Ама какво да правя, като не я виждам, за да се коригирам? Помогнете ми. След малко той идва при мен на пейката и пита. Кажи какво имаш да казваш, че съм много зает. Аз бързо с няколко изречения разказах всичко и че състоянието на майка ми се е влошило от млечния компрес и всички смятат у дома, че съм убиец на майка си. Учителят не ми каза нищо. Отдалечи се така, както дойде. Аз останах на същото място и чаках. Ама това чакане стана много дълго от 8 часа сутринта до 10 часа вечерта. Беше се стъмнило, аз седя на пейката и чакам, учителят отвори вратата, мина покрай мене, но без да се обърне главата към мен, а гледайки напред пред себе си каза «Вяра, вяра, вяра» и продължи нататък. Аз станах и си тръгнах и посред нощ се прибрах у дома. Знаех, че учителят нямаше да ме приеме, защото беше ми казал какво да направя. Аз се усъмних в това, което правех и бях дошла при него за помощ. Бях нарушила закона на вярата. А за тази вяра той непрекъснато говореше и тя беше онази вътрешна връзка на обещание на човешкия дух с Бога, която трябва да се запази. А за да може по нея като по жица да протече божествената сила, която лекуваш. Бях изгубила тази вътрешна връзка и бях дошла при него за помощ. А стоейки на пейката 12 часа, аз без да искам с търпението си, успях да възстановя тази връзка. Като пристигнах у дома в града, приближих се при майка ми и температурата беше спаднала от 40 градуса на 37. Голямата криза беше преминала по времето, когато аз бях на онази пейка, където чаках 12 часа. Майка ми беше отпаднала, бучката се беше разнесла, нямаше възпаление и след няколко дни тя се оправи. Седна на кревата, след седмица проходи, майка ми оживя и оздравя. След това живя още много години, дори преживя десетилетие след баща ми. Та проходи майка ми,
Първото нещо, което ми каза, бе: е, дъще, доживях да видя нещо от твоето дъновско учение. Ама беше сърдита външно, но отвътре се радваше, че е оживяла. Духовете вкъщи се успокоиха. Та така, трябваше вътрешно да преживее изпитанието на вярата, за да се възстанови загубената връзка с Бога. От тогава майка ми не ми натякваше вече, че съм се провалила като дъновиска. Така накрая родителите ми по различен начин коленичиха пред нозете на учителя. По този начин учителят им заплати за това, че са били мои родители, и ме направи свободна към тях. Мария Тодорова. Ще ви разкажа нещо, което ми се случи през 1933 година. Както си реших косата, някъде за ушите горе гледам, гребена се напълни с коса, и като потърсих с пръст, усетих, че на едно място ми студенее на главата. Отидох до огледалото и гледам, наистина, ми е паднала на едно място косата около една монета, голямо, колкото сегашните 2 лева. Отидох при учителя, той ме погледна и ми каза: ще вземеш чизих, ти не ще го мажеш. Взех си едно шишенце и когато ми дойде на ум, намазвах мястото. Но когато ми падна косата, бях казал на брат си, като мина месец, брат ми вика: ние в сиропиталището във Варна имахме деца, които бяха без коса и ги лекуват и не могат да ги оправят, че тука с малко зехтин ли ще се оправиш? Но като мина известно време, месец и нещо, викам на брат си: а, погледни главата ми. Поникнал ти един мъх, каза брат ми. Мина още месец и белият мъх стана коса. От тогава минаха много години. И мисля, че учителят си беше вече заминал и един ден, като се реша, пак един кичур от дясната страна на челото ми падна. И аз отново започнах да мажа мястото с зехтин. Мина месец и нещо, пак излезе мъх и после той мъх стана коса. Сестра Нина Бертоли пристигна в Париж и гледа цял кичур бяла коса на главата ми. Тогава нищо не ми каза, отиде си в Париж, но като дойде другата година, гледам, нямам вече бяла коса, смея се. А, ти си бъдисваш косата. Не си бъдисвам косата, отговорих аз. Тогава тя каза: миналата година, като идвах, имаше един кичур бяла коса, а сега, обяснява ми, за сведение, тогава ми падна косата. И аз се лекувах с чист зехтин, така ми каза учителят по-рано. И друг път съм се лекувал по този начин. Но на мене тая опитност ми е скъп спомен от учителя. Гради Минчев. Една от младите сестри, като ученичка от четвърти клас на гимназията, сегашният 8 клас, заболява от апандисит, т.е. възпаление на сляпото черво. Щом усетила силни болки, младата сестра не се решила да отиде на лекар, страхувайки се от нож, а отишла при учителя за съвет. Понеже била вегетарианка, учителят е посъветвал да прекара 3 дни в абсолютен пост, без никаква храна и вода. Болната приела с готовност този съвет и го изпълнила. След поста тя прекарала 2-3 дни с лека храна и повече не усетила никаква болка в сляпото черво. Как обяснява учителя в дадения случай лекуването на апандисита с глад? Учителят казва: в някои случаи възпалението на сляпото черво се дължи на някакво чуждо вещество, частици от храна или друго нещо в този орган. Гладът в този случай допринася следното. Организмът, лишен от храна, продължава да работи и изсмуква всички чужди вещества от организма. И по този начин се всмукват и частиците, чуждите вещества, попаднали в сляпото черво. Премахнати причините на възпалението, самото възпаление минава. Млада мома на 20-21 години заболява от апандисит. Тя не е вегетарианка, редовно яде месо. Да си прави операция не се решава. Помоли ни да я заведем при учителя да й даде някакъв съвет, защото болките били непоносими. Учителят е посъветвал да не яде месо само един месец, през което време всяка вечер да си мие краката с гореща вода, колкото може да търпи, до слабо зачервяване.
след това да измива слабините си и да легне да спи. Тя изслушала съвета и очаквала да й се даде някакво лекарство, но като не получила такова, благодарила за съвета и си отишла. Като излязла вън, запитала сестрата, която я придружавала. «Защо учителят не ми даде никакво лекарство?» «Нали ти даде съвет?» – отговорила сестрата. «Ти изпълни точно съвета и чакай резултат!» Младата мома изпълнила съвета, след което се почувствала напълно здрава. Днес тя е на 40 години, женена, с две големи деца, без смущение на апандисита. В този случай е интересен фактът, че за същата болест учителя приложи друг метод, различен от първия. Това обстоятелство, че тя не яде месо цял месец, се отрази благотворно на здравето й. При промяна на храната се изсмукаха чуждите вещества и излишните утайки, причиняващи възпалението на сляпото черво. Паша Теодорова. През 1934 година сестра ми се разболя, получи силни болки в корема. Викат лекар, взема лекарства, но болките се увеличават. Лекарите правят консулт, но резултат няма. Тогава баща ми се качва на влака и отива при учителя. Той го посреща и му казва: «Нещо си напечен». Тогава баща ми му обяснява и учителят казва: «Нищо не познали докторите, ще и мине. Сега тръгва от тук, без да се спираш, за да свариш влака. За болната ще вземете грах с прясно краве масло и като го сготви да яде колкото може». Оказа се кучешка тения, която изчезна. Георги Радев. Братовчетката Мицонка пристигна от Руси и каза: «Како? Заведи ме при учителя да видя той какво ще ми каже». Тя беше болна от страх, нерви, туберкулоза, втори стадии и нямаше деца. Правили операции и казали, че няма да има деца, заведох я при учителя и тя започна да плаче и да му разправя. Омъжих се, разбирахме се с мъжа ми, но там, където живее, е много страшно за мен. Чичото и свекърът всяка вечер слагат брадвите зад вратата да се убиват за имоти. Аз цяла нощ треперя. Не стига това, ами нямам и деца. Правих две сложни операции и лекарите ми казаха, че няма да имам деца. От мъка съм се разболяла и от нерви, и от страх, от туберкулоза втори стадии, все налегло лежа. Лекарите не ми дават да ставам, а за това, гдето нямам деца, свекърва ми иска да ни раздели с съпруга ми», учителят ти каза. «Няма нищо страшно, всичко ще се оправи». А тя плаче, сълзите и текат, хълца, учителя се смее и казва така: «След един месец ще ти изпратя писмо. Сега ще кажеш на свако си, на татко, да те заведе на Рила да походиш малко. Не едно, а три деца ще отгледаш». И така. Отидохме си вкъщи, казахме на татко, той се засили веднага, беше енергичен и пъргав, направи едни терлици, отдолу с кожички ги подплати и каза: «Така лекичко ще пътуваш». И тръгнахме на екскурзия през Мусала. Тя нищо не носи, той носи всичко. През пустинята, през Рибните езера, Рилския манастир, през Седемте езера и си дойдохме в София. Обаче, когато Цонка се изкачила през Рилския манастир по стръмната пътека, Друшлявица, пътя нагоре към Дамка, по средата на пътя повърнала много кръв и казва: «Како? Там ми остана туберкулозата, там на Рила я оставих. Като повърнах тая кръв, излезе от мене тоя дявол и се оправих». След един месец тя получава писмо, което е написал саморъчно брат Боев. Учителя го диктувал на брат Боев как да си лекува нервите и какво да прави, за да има деца. Писмото е при мене. Първо, през време на жетва да пие преварена гореща вода, по една чаша сутрин, обед и вечер, с кафена лъжичка помалко, бавно, и ще се измива отдолу с гореща вода. Ще вдиша дълбоко, като брои до 6 пъти, задръжки до 12 и до 6 издишки. Това нещо като прави, пие вода, измива се, прилага дишането, то след 3 месеца тя забременя, туберкулозата е остави на Рила, нервите й се поуспокоили, чичото се махнало там, те си направили друга къща и отидоха там да живеят и по-късно тя роди момче.
След сина си ражда едно момиче и едно момче. Тя изгледа и трите. Станка Тотева. През месец септември 1934 година доста време прахме на реката Боси. Простудиха се и ме заболя стомахът. Не ми минава от гореща вода. Сама се мъчих да се лекувам, не можах. Реших да се посъветвам с учителя. Той беше пред приемната стая. Разправих му, той каза, няма нищо, ще мине. Но една седмица яш на всяко ядене по две картофчета и по малко хлебец. Другата седмица по две ябълки или круши и по малко хлебец. Направих това и ми мина. Един ден отивах към салона, учителят беше на алеята при борчетата с сестра Савка и сестра Еленка и се разговаряха. Помислих, да мина далеч от тях през градината, нямаше още тел, без да ги поздравя, за да не прекъсна разговора им. Учителят схвана положението, че се стеснявам, обърна се към мен и с благост ме запита. Оздравях ти ли? Благодаря, учителю, оздравях, му отговорих. Там, дето живеете, удобно ли ви е? Аз живеех в малката къщичка на сестра Стефова. Да, учителю, удобно ми е, благодаря, отговорих тихичко и отминах. Никога, никой до сега не ме е запитвал с бащинска милост за състоянието ми. Останала съм сираче на 6 месеца след сръбската война. Не знаех баща и бащинска милост. В момента я почувствах и се обогатих с представата за баща и бащинска милост. Голяма радост изпитвах от почувстваното и преживяното и като се върнах вкъщи с вдъхновение написах «Привет към учителя» Ана Шишкова. Преди години страдах от разстроен стомах, заведоха ме в окръжната болница на лечение, където бях повече от месец, но не ми помогнаха. От продължителното лекуване бях толкова отслабнала, че едва се движих. Ето защо писах на учителя чрез брат Боев. Разказах му за болестта си и за опитите на лекарите, като завърших писмото си така. Аз знае, учителю, може да ми помогне. Само учителят може да ми помогне. Брат Боев, като получил и прочел писмото, отива с него при учителя. Но интересното било следното. Учителят излязъл да го посрещне и му казал, смеейки се, какво пише сестрата, и след това добавил, аз знае, че учителят може да ми помогне. Рекох, пишете й да пие сок от ряпа по една супена лъжица. Получих писмото, пих сок и оздравях. Това е, братя, моята опитност, която исках да споделя с вас. Койка Митева, село Горица. Получих невроза. Не можех да спя. Бях неспокойна и се задушавах. Не можех да се храня. Храната ми засядаше на гърлото. Не можеше да се смели. Понякога повръщах упорито. Бях обезпокоена за здравето си. В една от ваканции отидох при учителя и му обясних всичко. Препоръча ми сутрин да изпивам нагладно една чаша топла вода. И като мина 10-15 минути, да изпия една-две супени лъжици зехтин. Накрая той завърши с думите. Храна, която не лекува, и лекарство, което не храни, не е за препоръчване. Отидох си на село, започнах да изпълнявам съветите, стомахът ми се отпусна и можех да поемам течности и помалко храна. След една-две седмици храносмилането ми се оправи. Възвърнах жизнеността си и възстанових здравето си. Иначе, щях да си замина млада. Стоянка Илиева. Когато бях офицер в Бургас, моята другарка заболя тежко от туберкулозен перитонит. Цял месец непрекъснато вдигаше температура около 40 градуса и в корема й се появиха гнойни гнезда като цирии. След един месец, като опитах всички начини на лекуване, които аз знаех,
Повиках полковите лекари, 7-8 души на консулт. Като видяха състоянието на жена ми, всички до един ми казаха: «Чудно как е доживяла до сега. Тя не ще живее повече от 2-3 дни». След като си отидох, аз се запътих към казармата. Случайно виждам генерала, що ме видя, той ми казва: «Гръблев, чувам, че около теб има някакво нещастие, но ти си героичен човек, приготви се да понесеш мъжки загубата на жена си». Аз му казах: «Може ли да ми разрешите няколко дни отпуск да отида до един професор в София да се консултирам с него?» Той ми разреши. Веднага взех влака и заминах за София при учителя. Още като влязох в двора на изгрева, видях учителя стои на вратата и гледа към мене. Отидох при него. Целунах му ръка и още с целуването на ръката му го питам: «Учителю, нали Иванка ще оздравее?» Той ми отговори: «Ще оздравее. Всичко ще мине благополучно». След това влязохме в стаята му и там му разказах всичко подробно за мнението на полковите лекари и прочее. Учителя се засмя и ми каза: «Ще вземеш една чаша с сусамено семе, една ряпа, ще изцедиш сока и в сусамовото семе и ще й дадеш да го изпие». Аз му казах: «Нали тя и без това ще оздравее, знае, че тя е капризна и няма да го вземе». Учителят каза: «И без това ще оздравее, но ти ще го направиш. Също ще й правиш и горещи компреси с памук, натопен във вряла вода, малко изцеден, и ще го сложиш на корема. Като поистине, ще го натопиш пак и така няколко пъти ще мине». Благодарих му и си тръгнах за Бургас. Като пристигнах вкъщи, Иванка беше по-добре. Съобщих и, че учителя каза, че тя ще оздравее. Приложих само компресите с врялата вода, а сусамовото семе и ряпата не направих. В няколко дни Иванка ставаше все по-добре и след една седмица беше съвършено здрава. Беше толкова здрава, че можех да изляза с нея на разходка на улицата. Като ме срещнаха лекарите с нея под ръка, ахнаха от почуда и казаха: «Как е възможно това?» Аз не им обясних нищо, само казах: «Фактът е налице, виждате я здрава, а вие казахте, че не ще доживее и 3 дни». След това извиках главния лекар вкъщи, където му казах как Иванка е оздравяла. Лекарят повдигна рамене и каза: «По нашата медицина това е невъзможно, но фактът е налице и трябва да го приемем». Казах му да не се доверява това на другите лекари. Никола Гръблев. Учителят не отрича медицината, но държеше лекаря да бъде добър, съвестен и магнетичен. Лекар по призвание, а не за наечия или чиновник, каквито ги имаше и има на всяко време. Разказвала ми е как Райна Каназирева от Стара Загора, как учителят е помогнал да оздравее един сляп човек без лекар. Не знае как и от какво ослепял, но дълго време бил сляп. Той не е наш брат, но аз го познавам лично. Виждала съм го в Стара Загора. Той живееше близо до нашата девическа гимназия и почти всеки ден съм го виждала да минава край нея, воден от жена си, сляп, напълно сляп. Обиколил всички лекари в Стара Загора, всички професори в София, лекувал се с народна медицина, опитал всичко, кой каквото му каже, но никой и нищо не могло да му помогне да прогледа. В 1920 година, когато учителят отива през пролетта по Великден в Стара Загора, той чува за него и отива пред цялото събрание, коленичил пред учителя, целунал му ръцете и го помолил да му помогне да прогледа. «Да бъде според вярата ти», му казал учителят с думите на Христа. Човекът си отива вкъщи и чака. Ден, два, три и така нататък да прогледне и не проглежда. След една година обаче се среща случайно с някакъв германски лекар, който му направил операция и прогледнал. Като срещнал сестра Каназирева, казали: «Вашият учител нищо не можа да направи, но един германски лекар ми помогна». «Аз съм уверена», казала сестра Каназирева, «че именно учителят ти е помогнал чрез този лекар. Той е видял, че имаш нужда от някаква операция и е наредил да се срещнеш с този лекар и да ти помогне. За нас това е ясно, но той е още далеч, за да ги разбира тия работи. Но нали стана според вярата ти?» му казала още кака Райна. Ще каже някой, както и този човек:
Защо не прогледна веднага? Защо не го излекува моментално, както Христос е лекувал, щеше да получи и слава? Аз не мога да мисля така. Аз не се съмнявам, че учителят можеше да лекува и моментално, защото съм виждала и това. Но зная, че той оставяше понякога лекуването да става и по-бавно. Защо и за какво, той си знаеше. Може би бягаше именно от славата. Какво би станало, какво би правил, ако всички слепи и всички болни се струпаха на вратата му да ги лекува? Върлува инфлуенца. Изредиха се и колеги, и ученици, и хазяи да боледуват, цяло село боледуваше. Дойде и моя ред. По това време бях доста здрава, години не бях боледувала, но този път хвана и мене инфлуенцата. Понеже не бях боледувала, не знаех как да си помогна. Нямаше лекар или фелшер в селото, нямах никакви лекарства, не отидох в училище, лежа и пъшкам от главоболие и температура. По едно време се сещам, че учителя каза в една от лекциите: когато сте болни, пейте. Прилагайте музиката, пеенето като метод за лекуване. Почнах да пея. Изпях една, две, три, пет и повече песни, главоболието престана, улегна ми на гърдите, температурата ми спадна, аз се зарадвах. Взех тетрадката си да споделя радостта си от този опит. Чувам, че колежките ми идват да ме видят, хазяйката ги посреща. Как е Наталия, питат. Ами болна е, болна, има огън, голям огън има, ама пее, цял ден днеска пее. Хората пъшкат и плачат, пък тя пее. Не е болна, щом пее, заключават колежките и влизат при мене. Аз ставам и весело ги посрещам, но какво да им кажа, не мога да им обяснявам, няма да ме разберат. Казвам им само, че ми спаднала температурата и утре ще отида на училище. Наталия Чакова. За моето семейство 1949 година беше страшна и много тежка, защото тя сложи началото на непрекъснато неизразимо нещастие. През тази година нашата скъпа единствена рожба Веска, която беше учителка по музика в 36-то единно училище в София, се разболя от менингит. През време на лечението в болницата тя получи парализа на дясната телесна половина. Беше поставена на лечение при други болни от същата болест, тази разлика само, че те бяха в по-лека форма и не бяха парализирани. Поради парализата на нас ни беше разрешено да бъдем край нея, за да я обслужваме. Лекарите и няколко професора полагаха всички усилия, за да помогнат на болните, но специално за нашия случай бяха убедени, че краят ще бъде злополучен и за тях съдбата на Веска беше предрешена. Ние, родителите, опирайки се на вярата ни в учителя, имахме надежда, че това няма да се случи и че учителят ще направи с нея чудо и животът на Веска ще бъде спасен. Професорите, между които имаше и най-близък роднина, ме подготвиха да бъда готов за един възможен лош край. Аз казах това на жена си, обаче тя не прие това нещо и каза, че на никаква цена тя не дава детето си да замине. Аз останах при болната, а майката се завърна в празната къща самотна с голяма скръп и болка в душата. Започва да се моли на Бога и учителя да запазят живота на Веска. След това тя заспива и на сън се явява учителят. Във вестибюла на апартамента на сън тя вижда на масата наредени много бутилки с плодови сокове. От моркови, ряпа, лимони, портокали, зехтин, от маслини. Учителят ти посочва бутилките и казва: ето, давайте от тия сокове. Тя се събужда и твърдо решава да изпълни даденото нареждане. Още рано сутринта купува посочените плодове, повиква добри съседи и приготовляват необходимите сокове и така започва даването на сокове за храна и лечение по наставленията на учителя. Ние лекувахме Веска по нашите методи, като дублирахме лечението с това на болницата. Трябва да отбележа, че Веска, както и някои от другите болни, поради естеството на болестта не можеха да приемат никаква храна, дори най-малкото количество. Веднага след вземането следваше ужасно продължително повръщане. Това беше довело болните до най-голямо изтощение. Постепенно
след като започнахме да даваме сокове, повръщането намаля, а приемането на зехтина засили организма. Подобрението започна да се чувства осезаемо. След една седмица то беше установено категорично. В събота обикновено минаваше професорска визитация, всички професори останаха изненадани и зарадвани от голямата промяна на болната и от външния й вид. Весето беше най-зле, а в момента по външен вид тя беше най-добре. Един от професорите дори каза така: «Тази майка със своята любов и грижи спаси живота на дъщеря си». Окуражени и малко успокоени, ние продължихме режима с соковете и зехтина и все пак бяхме неспокойни пред неизвестността и пред възможните изненади на тежката и неизлечима болест. Постепенно съзнанието на Веска се възвърна, картината с температурата и другите изследвания даваше по-добри резултати. Ние се изтощихме много с майка й и все още не бяхме сигурни в крайния резултат. Една сутрин Весето ни зарадва с един хубав сън, който сънувала през нощта. На сън ни се явил учителят и между нещата, които казал, някои от които тя не запомнила, най-важното било това: «Внимавай, защото след 5 години ще дойда пак да те проверя какво си направила». След 5 години, значи животът на Веска беше осигурен. За нас въпросът беше вече решен, че Веска няма да си замине и че животът ти за сега е вън от опасност. От този ден у нас настъпи абсолютно спокойствие и чакахме деня, когато тя ще бъде изписана от болницата. Ние бяхме сигурни, че ще се върне жива, макар и парализирана и в тежко положение. Ние се бяхме примирили с по-малкото зло и заживяхме с надеждата, че и това зло постепенно ще се подобри, а може дори да се премахне съвсем. Минаха от тогава вече 25 години, но за голямо съжаление, може би поради наши някакви грешки, Весето си замина в края на 1974 година. Тодор Божков. През 1942 година жена ми заболя много тежко. Лекарите казаха своята тежка дума, че Господ да слезе от небето, пак не може да й помогне, ето защо я изписах от болницата. Тогава писах писмо на учителя, като му изложих състоянието на жена ми, казах му и мнението на лекарите. С писмо учителят ми даде метод как да я лекувам. Методът предвиждаше мазане с зехтин и пиене по една лъжичка, което бе придружено с формула. Освен това, учителя каза да намеря лекаря и да му каже, че Господ слезе на земята и казва, че жена ми ще оздравее. Само за 40 дни тя оздравя напълно. По този случай приготвихме подарък за учителя и заминахме за София да му го поднесем. Когато пристигнахме на изгрева, беше събота, в който ден учителят не приема никого. Примирихме се, но стоим пред стълбището до стаята му. Учителя слезе отгоре и ни прие в гостната, като веднага след нас заключи вратата. Ние паднахме на колене пред него и му благодарихме за излекуването на жена ми. Тогава учителят каза, че било определено тя да си замине. И всичко било готово, но Бог, който е любов, я кредитирал с 20 години. След като изтекоха определените години, тя си замина от земята. Брат Паню от Ямбол. Много тежко болен бил брат Койчо от Казанлък. Лекарите вдигнали ръце и казали, че не може да помогнат. Тогава той още не бил наш брат, но жена му била в братството. Тя го молила да отиде при учителя, като го убеждавала, че той ще му помогне, но Койчо бил настроен зле към учението и не искал да иде. Когато разбрал, че вече никой не може да му помогне, решил да се обърне към учителя. Сестрата му казала за тежкото положение на мъжа си и той заръчал: «Нека да си мие краката до над коленете по 3 пъти на ден с много топла вода, да пие топла вода и да яде лимони». След известно време от това лечение болестта му минала и той станал ревностен брат.
Ольга Славчева разказва, че дъщерята на една сестра заболяла от отравяне на кръвта, имала чести и нетърпими болки. Лекарите я подложили на строга диета от сокове на зеленчуци, домати и плодове, но положението се влошавало, кризите ставали все по-чести. Тогава майката отишла при учителя, който й казал да дава на дъщеря си горещо мляко и варена царевица. Болната пила горещо мляко, яла варена царевица и за 3 дни напълно оздравяла. След месец лекарят плахо позвънил от тях и попитал как е дъщерята. Майката радостно отговорила, че е оздравяла напълно и преди няколко дни се е сгодила. Влад Пашов. През 1918 година сестра Ольга Славчева заболяла тежко от испанската болест. Ето какво се случило с нея. Един роднина дойде да ме заведе в родния ми град, за да умра там. При пътуването се чувствах много зле. Положението ми се влоши, не можех нито да седна, нито да стана, задушавах се. По това време камбаната често биеше на умряло. Забраниха на сестра ми да казва, кои мои другарки са умрели от болестта, приготвиха и моите дрехи, и всички плачеха около мене. Идваха лекари, но бързо си отиваха, като не можеха с нищо да ми помогнат. Извиках сестра си и казах да напише писмо на учителя, че съм на смъртно легло. Сестра ми веднага го написа и го изпрати. Когато близките ми отидоха в кухнята да вечерят и ме оставиха сама в стаята, изведнъж усетих някаква сила в себе си. Казах си, умирам, но за Тебе, Господи, още не съм живяла. Искам да живея за Тебе. Смъкнах се на колене до леглата и пламенно се помолих да получа възможност да му служа. Втората ми молитва беше ридание. Бях едва на 24 години. Тогава сестра ми и майка ми влязоха и се оплашиха, като ме видяха простряна пред леглото. Изпитвах безкрайно блаженство. Те искаха да ме облекат в приготвените дрехи, но аз им прошепнах, аз няма да умра. В същия ден ми се привидя една детска люлка, гергьовска люлка, която се приближаваше към мене. В нея седеше малко момиченце с усмихнато лице. Това бях аз на 4-5 години, облечена в бяла рокличка. Детето и люлката се сляха с мен и аз седнах на леглото за първи път след 20 дни. Изпих чаша мляко. Изпах непробудно до сутринта, на другия ден станах от леглото и отидох до прозореца. Първата поща ми донесе писмо от учителя. Аз знае, ти вече си здрава. Любовта е по-силна от смъртта. Пий горещо краве мляко и яш варени картофи. Природата най-добре лекува, а лекарите са само милосърдни сестри. Скоро се завърнах в София. Целунах ръката на учителя, той многозначително ми каза: добре дошла. Ольга Славчева. Като малко дете, брат Христо Караиванов имал забобол и баща му го завел при учителя. Братът си спомня, учителят ме погледна, позасмя се и ме успокои. Зъбите сега те болят, но ще ти минат. Ще вземете орехови листа, ще ги измиете, ще ги сварите и с тази вода ще нажабуркаш зъбите си. От това болката ще мине, помислих си. Тази работа без лекар няма да премине. Но за мое голямо учудване, като се върнахме вкъщи още преди да сме сварили ореховите листа, зъбите пристанаха да ме болят. Друг брат боледувал от сливици. Лекарите казвали, че непременно трябва да се извадят, защото са гнойни. Братът не искал да му вадят сливиците и отишъл за съвет при учителя. Той му дал наставление в никакъв случай да не се съгласява да ги вадят. Препоръчал да се намери старо 4-5 годишно вино и като го постопли да прави с него гаргара няколко пъти на ден. Братът намерил такова вино, правил гаргара, сливиците му минали и никога повече не го заболели. Влад Пашов. Екскурзиите също са метод, препоръчан от учителя като лечебно средство и въобще движението. Той не е за много лежане при боледуване. Нека болният прави усилия да се движи, да ходи, да работи колкото може.
Така по-скоро ще оздравее, отколкото ако лежи и чака да му услужват, казва в една беседа. Това са го опитали мнозина наши хора. Има десетки примери. Разказвала ми е нашата сестра обична Динова. Болна бях от пневмония и изпратих да кажат на учителя, той казал. Утре рекох, ще има екскурзия до Витоша, да дойде на екскурзията. Тя отива на другия ден и се връща здрава. Наталия Чакова. Бях болна от маточно кръвотечение от 4-5-6 години, тъй като беше решено да се отива на мусала, аз размислих, че при това кръвотечение, ако тръгна, то значи да ме носят на носилка. Затова реших да се моля. Молих се 3 дена и 3 нощи да ми спре кръвотечението, но точно сутринта, когато да тръгвам, кръвотечението пак се появи. Но аз реших, каквото и да става с мене, ще отида. И отидох. Като стигнахме на мусала, там валя цяла нощ дъжд и сняг. Бях мокра. На върха се качих с един скъсан сандал. На другия ден бях пак мокра. Но по чудо кръвотечението спря. Бях добре, но като се върнах, по неизвестни причини краката ми се подуха. Едва вървях. По едно време, като вървях, срещнах учителя. Той веднага ми видя краката и ме попита какво е това. Подуха ми се краката. 10 дена да ги миеш 3 пъти подред с гореща вода. Аз започнах да си слагам краката в гореща вода, но не минаха и 10 дена и краката ми оздравяха. От тогава до ден днешен, слава на Бога, нямам никакво кръвотечение. И краката ми са здрави. Сестра Барудова. Брат Неделчо се разболял и почувствал остри болки в стомаха си. Отива при учителя, казва: «Учителю, нещо съм много болен, имам страшни болки в стомаха». Учителят казал: «Брат, рекох, утре сутринта в 10 часа се пригответе за екскурзия». «Ама как, учителю, аз съм толкова болен, толкова сме боли?» Рекох: «10 часа. Бъдете точен, пригответе си раничката». На другата сутрин в 10 часа брат Неделчо, превиваш се от болка, с раничка на гърба, очаква учителя за екскурзията. Учителя поканил само него и три възрастни сестри. Тръгнали. Вървят бавно, сестрите пъхтят, Неделчо пъхти, болки в стомаха, едва върви, вървят нагоре. Учителят бърза и те щат, не щат, бързат. Сестрите се изкотили, едната свалила раницата. Кой ще грабне раницата? Няма друг кавалер, освен Неделчо. Неделчо, рекох, вземете раницата на сестрата, тя не може да върви. Грабва Неделчо върху своята раница и раницата на едната сестра и продължава, но едва се влачи. В това време другата сестра се изпотила, свалила палтото. Кой ще вземе палтото на сестрата? Няма друг кавалер. Грабва Неделчо палтото на втората. След малко хоп и багажа на третата. Натоварил се като магаре, но вървят нагоре. Пъхти, брат Неделчо, със силни болки в корема, едва върви, учителя бърза, не може да го стигнеш. Стигнали най-после на бивака. Ох, отдъхнал си Неделчо, сега ще почива. Какво ще почива? Кой ще запали огъня? Кой ще свари чай да пият? Няма друг кавалер. Тръгва брат Неделчо да търси дървата. Запалва огъня. Таман сварява чай и спиват го, той решава, че вече ще почива. Но в този момент задухал силен вятър, хвръква шапката на учителя. Кой ще гони шапката? Тия възрастни сестри не могат. Търчи брат Неделчо подир шапката. Връща се, поднася на учителя и си казва: «Ох, вече най-после малко да си почина, да си отдъхна». Изведнъж учителя става и казва: «Бързо, бързо, тръгваме, веднага идва дъжд, идва буре». Неделчо още запахтян грабва багажа и хукват надолу, че идва буре. Учителя търчи. Те след него. Стига Неделчо вкъщи, ни жив, ни умрял, преуморен, ляга и заспива. На сутринта, като се събужда, никакви болки в стомаха, оздравял напълно. Отишъл при учителя да благодари. Учителят му казал: «Е, рекох, болен здрав носи. Духът е, който дава живот». И се усмихнали и двамата. Стефка Няголова. Когато била малко дете, една сестра се схванала и не можела да се движи. Всички лекари смятали, че е неизлечимо и така останала няколко години. Посъветвали майката да я заведе при учителя.
Жената отишла при него и той казал: «Ще я мажете с зехтин по цялото тяло, ще я заведете на височина над 1000 метра. Там ще почне да прави разходки първо по няколко метра, после на далечно разстояние, докато постепенно се раздвижи и оздравее». Приложили този метод и момичето напълно се излекувало. Когато лекарите видели резултата, казали само, че това е невъзможно. Влад Пашов. Веднъж се разболя една наша сестра и легна на легло. Последователно ходиха сестри да й прислужват. Съобщиха на учителя, че една сестра в града е болна. Той им каза: «Кажете на сестрата утре да дойде на изгрева». «Как ще дойде учителя на изгрева? Тя не може да става от леглото». Рекох: «Кажете й утре да дойде на изгрева». Отишли в града и съобщили на сестрата какво е наредил учителя. «А, това е невъзможно, аз цялата съм се схванала», извикала от ужас сестрата. На сутринта тя се опитала да стане. Краката много я болели, но тя станала и казала на себе си: «Щом учителя каза да отида, то аз ще отида на изгрева». Полека се облякла и тръгнала, бавно, с много усилия вървяла и накрая стигнала на изгрева. Като я видели сестрите, които се е посещавали в града, се почудили как е възможно тя сама да се качи на изгрева. Този ден беше четвъртък и всички бяхме готови да тръгнем на Витоша с раници. Учителя взе една раница и я подаде на болната сестра да я носи. «Хайде сега с нас на Витоша». Сестрата не се противеше, тя знаеше, че щом учителят го казва, то тя ще може да отиде на Витоша. Тръгнахме всички, като често спирахме по няколко минути за отмора. Болната сестра се изпоти на няколко пъти. Учителят те караше да се преоблича на всяка почивка и така тя започна да се чувства все по-добре и по-добре. Като стигнахме на бивака, тя се чувстваше съвсем добре и оздравяла. Излекува я учителят с един толкова обикновен метод – на екскурзия с раница. Йорданка Жекова. В навечерието на едно заминаване на Рила, аз се простудих много силно. Цяла нощ имах силни плеврални болки от дясната страна и висока температура. Рано сутринта приятелката ми Буча отива при учителя и му казва, че съм болна. «Как ще пътува учителю? Какво ще прави там? Да остане тука?» «Нека тръгне», рекох. И тръгнах. Разбира се, не ми мина веднага, не ми беше леко пътуването, но сигурно съм изкарала по-леко един сух плеврит на Рила, отколкото ако бях останала в София. Болестта се продължи около 15 дена с болка, кашлица, температура, но аз ходех макар и бавничко и смъка на молитвения връх и на паневритмия и по езерата и навред, където ходеха всички с учителя. Услужвах си сама и без да взимам лекарства или да правя нещо друго, освен дълбоко дишане, оздравях. Учителят ли направи нещо? Рилският ли кристален въздух ме излекува, не знае, но оздравях. Той би могъл да ми помогне и веднага, още преди тръгването, но предполагам, остави ме да опитам, че и планината лекува. В една беседа казва: «Изнесете болния на 2000 метра височина и той ще оздравее, от каквато и болест да е болен». А Рилските езера са над 2000 метра височина. Наталия Чакова. Един пролетен ден, през месец май, брат М.С. ме заведе на изгрева да видя учителя и да чуя словото му, което до тогава само бях чел от печатаните му беседи. Братът излезе рано и отиде сам на салона и поляната, срещнал се с брати и сестри, от които научил, че ще има екскурзия до Витоша на следния ден, срещнал се и с учителя. «Утре ще има екскурзия до Витоша», казва брат мъж, «ще дойдеш ли?» «Как мога да дойда на Витоша с това ломбаго?» «Учителят те кани», ми каза той, «щом учителят е казал, ще дойда». На следния ден, рано в зори, около стотина души, брати и сестри, тръгнахме за Витоша. В групата имаше хора от различна възраст. Пъплихме нагоре,
Срещнахме изгрева на слънцето над Симеоново. След като изкачихме стръмната урва, стигнахме до една поляна. На горния край на поляната имаше една скала, наподобяваща гърба на легнал слон. Учителят, който беше в челната група, спря там за малка почивка да се отдъхнат възрастните, както и да се съберат пръснатите по цялата урва приятели. Когато пристигнаха и последните, почакахме още малко, за да могат и те да се отдъхнат. Тък му гледах къде да седна, когато учителят ми посочи големия камък. Полуоблегната, полуседнала, слушах разговорите, които се водеха с учителя. Когато станахме да продължим по лакатушния път, за голяма изненада, вече не чувствах никакви болки. Моето ломбаго бе останало на камъка, на който почивах. Много се зарадвах, че дойдох на тази екскурзия, за да върна здрава. Как бе станало това, не зная. Това ломбаго бе ме мъчило много години, разказала Александра На. Майката на Стоян се оплаквала, че е болна, но не знаела от какво. Ту болки в гръдния кош, ту болки в стомашната област. Завела в горна баня да прави бани. Сега съм най-близо до изгрева. Защо да не отида да се срещна с учителя и да го попитам за болестта на майка си? Казал си той и заминал за изгрева. Учителя бил заед с подреждане на една барака. Зарадвал се брата, че му се отдало удобен случай да се срещне с учителя, но след като работата свършила, учителя се прибрал в стаята си. На брата му се свило сърцето, че изпуснал сгодния случай, той разказва, но ето, че след малко учителят наново излезе и се суетеше тук-там, явно беше, че нарочно се бави, за да му се обадя, но аз все още нямах кураж. Ето, че най-после учителя дойде при мене, като ме поздрави с леко кимване на глава. Чак сега вече добих кураж. Станах, отидох при него и го попитах за болестта на майка ми. Тогава той ми каза, ще вземете маслини и ще щукате с костилките. Ще щукате и чесън и ще ги размесите. От това лекарство ще взема по една чайна лъжичка три пъти на ден преди ядене. Лекуването продължи около един месец и майка ми оздравя. Стоян Димитров, Варна. В критичната си възраст Леля Райна се разболя от Дьоринг, болест, която и сега не могат да лекуват. По кожата на ръцете и цялото й тяло излизат мехури, пълни с вода, като при изгорено. Мъжът и лекар, синът и студент медик, които познаваха тази болест, плачеха, че тя си отива, а те безпомощни и не могат да й помогнат. Леля прати майка ми да пита учителя за нея, той отговаря. От нея зависи. Леля много добре схвана какво искаше да каже учителят. Стана вегетарианка, отиде да живее на изгрева близо до учителя, здравословното й състояние се подобри и често ходеше на поляната да разговаря с учителя. Веднъж аз присъствах на разговора, тя каза нещо, което на учителя се стори много смешно и той се смя със сълзи. Аз за първ и последен път го видях така да се смее. Той казваше, повтори, повтори същото, и почваше отново да се смее със сълзи. Леля Райна беше рядко духовита, беше оценила благодатта, излязла чрез Христовия дух на учителя върху нея. Благодареше и възнасеше хвала на Бога. Мария Младенова. На събора през 1922 година група младежи бяхме събрани на едно място и разисквахме различни въпроси от идеите на братството. Учителят беше на около 200 метра от нас и разговаряше с няколко възрастни братя. Забелязах, че той напусна групата и се опъти към нас. Щом пристигна, без да е чул разговора ни, той започна да говори по темата, която обсъждахме. Аз мога да лекувам всички болести и мъртви да възкресявам, но това не го правя, защото няма никаква полза. Представете си, взема едно прасенце, увалено в кълта, окъпе го в едно корито с топла вода и сапун, но като го пусна, къде мислите ще отиде? Пак в кълта ще отиде, в най-нечистата локва и там ще се ували. Представете си, че се стана вън от София, където се пресичат пътищата от Европа и започна да лекувам. Славата ми ще се разнесе по целия свят. Тогава няма да мога да си гледам работата.
И ако излекувам всички болни хора, какво съм направил? Ще се събере много народ, болни и придружители, журналисти, лекари, които да наблюдават какви промени са настъпили след лечението, ще дойдат търговци, циркаджи и кебапчи, ще се превърне на ориенталски панаир. Излекуваните ще кажат колко е кратък животът. Нека сега да го използваме рационално, да едем и пием и се веселим. И болестите наново ще се явят. Тогава има ли смисъл от жертвата, която бих дал? Така е. Така е и с всички хора, които страдат от различни болести. Болестите са резултат от техните грехове и престъпления в миналото и ако ги излекувам, без в тях да се е пробудил стремеж към духовен живот, те ще продължат да си живеят в своите грехове и още по-лоши болести ще ги сполетят. Има ли тогава смисъл да лекувам такива хора? За да се лекуват хората, преди всичко трябва да стане пробуждане в тяхното създание и да изменят начина си на живот. Значи, в умовете на хората трябва да се внесат нови идеи, които преобразуват техния живот. Георги Попов, Желю Танев. Преди години получих смущение в стомаха, което стана причина да придобия ценна опитност чрез учението на учителя. Забави ми се храносмилането, появи се тежест в стомаха и липса на апетит. Чел съм много литература за природосъобразен живот и реших, че трябва да приложа нещо от знанията, които имам. Но се оказа, че не мога да намеря лечебен метод за моя случай. Започнах да търся какво дава учителя в беседите за стомах и намерих, че препоръчва да се носи вода с 2 стомни от някой извор. Веднага се взех да изпълня задачата. Извор има на горния край на селото, който е каптиран. Взех 2 туби по 10 литра и се запътих към чешмата. Пълних ги и тръгнах обратно. Докато носех водата, вътрешното ми състояние се промени. Какво точно стана, не можех да си обясня. Някакви енергии се задействаха, прибрах се и след половин час се получи раздвижване в стомаха. Не се наложи да носи втори път вода, защото на следващата сутрин изпитвах глад. Този случай на лечение за мен е чудотворство. Необяснимо е как водата лекува стомах, туберкулоза, сърдечни болести, без да има пряко съприкосновение между водата и тялото или с болния орган. Някакви много дълбоки закони действат, които са неизвестни и непроучени. Веднъж прочетох в една беседа от учителя, че по стените на стомаха има налепнала слуз, която пречи храносмилането и на пълноценното усвояване на храна. Ако искаме да изчистим тази слуз, трябва да се обърнем към клетките на стомаха, които са разумни, да изхвърлят навън. След това, като прочетох, веднага се обърнах към клетките на стомаха. Не знаех до сега, че сте разумни. Моля ви, изхвърлете слузта от стомаха навън. На другия ден голямо количество слуз, подобно на желе, беше изхвърлено. Това беше голяма изненада за мен, защото имаме наука и медицина напреднали, а не знаем, че клетките на човешкото тяло са разумни. Ето и в учението йога, което съществува от хилядолетия, никъде не се упоменава, че клетките в човешкото тяло са разумни. Йогите имат едно упражнение за изчистване на слузта от стомаха, което е следното. Йогата взема бин, дълъг 20 метра, започва бавно да го гълта, след като го погълне, го изважда навън, с което се цели да се изчисти набраната слуз по стените на стомаха. Но това упражнение е много трудно и малко хора могат да го приложат. Колко по-прост и ефикасен е методът, който дава учителят. През 2002 година решихме с един приятел да започнем житния режим през февруари. Бяхме изкарали вече 1-2 дни, когато съпругата му прояви желание и тя да се присъедини към нас, само че тя работи като счетоводителка всеки ден в напрегната атмосфера сред колектив, където трябва да правят много сметки. Освен това, беше с наднормено тегло, имаше високо кръвно налягане, което от години поддържаше в някакви граници с медикаменти. При това положение тази жена,
реши да кара житен режим, а заедно с това да изпълнява задълженията си в работата, а след работа и задълженията си като домакиня. Тя изкара 6 дни на жито и една лъжица мед на ден, след което започна захранване с паначена супа. През първите дни на режима тя се страхуваше да ни стане лошо по време на работа и дали ще може да си свърши задълженията. Но страховете й се разсеяха, защото дните протичаха нормално. Имаше още един труден момент за нея през време на режима. Към четвъртия ден тя трябваше да спре лекарствата за кръвното, но се опасяваше, че след като ги спре кръвното и както в други случаи, когато не е вземала лекарства, ще скочи рязко в някакви опасно високи граници. Сега обаче това не се получи. Тя спря да взема лекарства и до сега вече 6 години няма високо кръвно налягане. След житния режим Магдалена Митева промени начина си на хранение и постепенно се освободи от наднорменото тегло. След един месец, като отишла при лекуващия лекар за контролен преглед, той след като измерил кръвното си, изненада казал: «Знаеш ли, никога не сме имали такива добри резултати с тези лекарства». Тя му отговорила: «Докторе, да ти призная, аз от един месец не вземам лекарствата, но карах известно време житен режим». «Така ли?» — изненадал се той. «Я ми обясни какъв е този режим, защото виждам, че си отслабнала, а аз също искам да отслабна». Като си тръгвала, докторът ти казал: «То е ясно, че няма да идваш вече на прегледи за кръвното, ами идвай от време на време да се виждаме». През 2004 година срещнахме един възрастен човек, бай Митю, на 84 години беше тогава. И двамата имахме кози и се заприказвахме на тази тема. Той ми каза: «Слушай сега, да ти разкажа за ползата от козето мляко». Само че аз тези неща ги знае и си мислех, че ще трябва от уважение само да го изслушам, но това, което разказа, наистина трябва да го знаят повече хора. Той работел в бившия завод АТЗ като счетоводител, където се пенсионирал. Но так му се пенсионирал и се почувствал недобре. Оказало се рак. Тогава напуснал Стара Загора и дошъл да живее извън града в една малка вила за дома на инвалидите. Купил си няколко кози, които пасял, и основната му храна била козе мляко. Като пасял козите и бил сред природата, той се успокоил и времето започнало да минава неусетно. Изминали няколко месеца, минала година, две, три. Изгубил се ракът. Та мене козето мляко ме излекува. Завърши разказа си бай Митю. Сега съм на 84 и за това, когото видя, обяснявам на хората за ползата от козето мляко. За ползата от козето мляко учителят казва: «Онези, които говорят, че чесън и мляко са яли, на мене да ми ги разправят тези работи, че чесънът и млякото са продължили живота им. Тези хора са яли млякото не на болните крави, те са яли млякото на здравите кози». Бай Митю не е чел беседите на учителя, но по вътрешен път намерил правилната посока за себе си. Според медицината ракът е неизлечима болест. Оперативната намеса не е лечение на болестта, но тук искам да допълня, че аз познавам един човек, който на 50 годишна възраст имаше тумор в мозъка, рак на дебелото черво и камъни в бъбреците. Чрез вяра и суровоядство за 6 месеца той се излекува напълно. Христо Тодоров. Такава насока за правилно хранене има от учителя, от архива на Савка Киримечиева, за обновяване на организма за една година. Да се види може ли човек да се храни 4 месеца през годината само с плодове, нищо готвено. От трите месеца на пролета избира се един месец по желание, през който месец ученикът се храни изключително с плодове, чай, жито, картофи, варени със сол, ушав и хляб. Нищо готвено, никакъв зехтин, сирене и тем подобни. През пролета един месец ще си отбележиш какви плодове си ял и как си се чувствувал. През лятото пак един месец и ще си отбележиш как си се чувствувал. Същото през есента и зимата.